Как тъй? То не прилягва на учениците. Зато и си я взема Марийка, даскалке. На какво учите децата в школото? Виното има действия, чудесни и достопохвални. Ако го пие човек умерено, то помага на смилането, докарва щах, умножава телесната топлина, весели душата, възстига силите и дава сили на болните и бедните. Ние учим и готварство, господине. Днес готвихме економическа гозба. Тъй ли? Ей, то с рецепт. Нарежи на дребно един къс сланина и я опражи добре в чиганът. После я тури край огъня да не изтива, а ти вземи да струши няколко картофи, тури ги в чиганът и ги прекарай през един огън. Па изсипвай и яш. Има ли още от тази гозба? Остана, господине, ще ви изсипя. Абе, че те не били отивали парите до суща вятъра, бе. Аз до сега, да въпрости Господ, все съм мислил, че той дето даве пари за големи даскали, за много даскали, все на вятъра. Ама то не било те. Сега виждам, че все можело да има нещо в едица от тях. Че ако нямаше файда, хората не щяха да харчат толкова с пари, да отварят училища и да плащат на учителите. Нали така?